Здравейте, казвам се Теодор Вишна и съм представител на екипа, създава и разработил Green Restairs. По образование и професия съм еколог. С цел да решим няколко основни социално-екологични проблеми, с нашия екип създадохме изцяло иновативна, екологично чиста градинска система, предназначена да се използва в градски условия и изцяло съобразена с забързания начин на живот на хората в града. Green Restairs ще осигури на същите тези хора непрекъснат достъп до свежи хранителни продукти, като това ще допринесе за тяхното психическо и физическо здраве, както и за намаляване на отрицателния ефект, свързан с прекаленото количество ресурси, които се изразходват при транспорта на хранителни продукти от далечни места. Ако сте съмишленици на нашата идея и желаете да ни помогнете тя да стане реалност, гласувайте за нас!